За първи ден от близо месец и половина процентът на заразени с COVID-19 у нас е под 30. Другото обнадеждаващо е, че излекуваните са почти два пъти повече от заразените. За COVID-обстановката в страната ще говорим след малко. Какво още следва в Посвети у нас? Кубрат Пулев загуби битката за световната титла по бокс при най-тежките. Недостиг на медици в Бургас. Някои от тях и заразени продължават да работят. Специалисти сигнализират, че много пациенти у нас остават да се лекуват вкъщи вместо в болница. Германия ще е под карантина за Коледа и Нова година. Няма да има тържества в новогодишната нощ. До 10 януари почти всичко в страната остава затворено. Необходими са действия, тъй като наложените на 2 ноември мерки се оказаха недостатъчни. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте в неделя, 13 декември. Аз съм Даниил Михайлов. Кубрат Пулев загуби матча за световната титла срещу Антони Джошуа. Пулев беше нокаутиран в 9-я рунд, след като 4 пъти преди това изпадаше в нокдаун. Това е второто поражение в професионалната кариера на Кубрат Пулев след 2014 година, когато загуби с нокаут от Владимир Кличко, отново в опит да се изкачи на световния боксов връх. За атмосферата в Лондон снощи специалният ни пратеник Тереза Ставрева. Въпреки достойното си представене, Кубрат Пулев записа втора загуба в своята кариера като професионален боксьор. Това се случи в 30-тият му матч тук на арена Уембли в Лондон срещу световния шампион в тежка категория Антони Джошуа. Така Кубрат Пулев се отдалечи от мечтата си да се превърне в световен шампион за втори път в своята кариера. Той направи нещо голямо, изправи се срещу абсолютният световен шампион, който държи 4 от 5 общо пояса. Независимо, че той загуби този мач, включително с нокаут, той се би мъжки, би се достойно като воин. Той наистина се представи уникално. Аз съм много горд с него. Мисля, че цяла България трябва да се гордее с него. Той доказа, че ние българите, за нас няма прегради, за нас няма... Що ме стигнало тук, може и утре някой друг да стигне по-далече. Аз съм горд с него и съм сигурна, че неговия баща, ако беше жив, ще да бъде много горд с него. Завърнах се по чудесен начин на ринга след година отсъствие. Направих го срещу добър опонент. Поздравявам цяла България. Имате страхотен боксьор в лицето на Кубрат Пулев. Все пак аз не се конкурирам с никой друг, освен с мен самия. За мен има доста грешки, които нали, да бъдат коментирани и да бъде нали, критикуван, той да си ги чисти, да си ги погледне. Чувства се добре, няма никакъв проблем. Още вчера след матча стояхме не за един, за два допинг теста. Включително взеха и кръв. Процедурата е така, независимо, че ме загубил и че нали, беше с нокаут. Кубрат си беше стриктен, изпълнителен. Не е имал никакви проблеми с него или с неговото здраве. Въпреки поражението, Кубрат Пулев намери сили и благодари на всички за подкрепата, подчертавайки, че обича предизвикателствата, въпреки, че това в арена Уембли не донесе успех за България, както и за него като боксьор. И към епидемичната обстановка в страната, нарушения на мерките показват проверки на столичния инспекторат в търговски обекти. Какви са нарушенията? Предимно неносене на маски, а за това са съставени над 50 акта. При проверка днес на фермерски пазар в София, екипът ни стана свидетел на съставяне на един такъв акт. Глобата при първо нарушение е 300 лева. Елиана Димитрова беше на проверката и ще ни разкаже повече. Проверките днес на две места се включи и нашия екип. Едното – фермерския пазар в парка Заимов, другото – хранителен магазин от голяма верига. И докато в магазина всички мерки за безопасност бяха спазени, то на пазара имаше нарушения. Акт за неносене на маска получи една гражданка. Според проверяващите, в последствие тя е завела жалба срещу организатора заради липса на разяснителни табели. В първите часове от работа на пазара
пазара нямаше и стюарди, които да следят за мерките за безопасност. Днес беше проверен и този базар коледния, но тук не бяха открити нарушения. Наш екип провери ситуацията и в магазина за играчки край Пловдив, където миналата седмица имаше струпване на много хора. Вижте още. Неправилно поставени маски от посетителите, струпване на хора пред определени щандове и недобра организация на движението. Това отбелязаха проверяващите в началото на фермерския пазар в столичния парк Заимов. Не се трупвайте на едно място, дръжте се на разстояние. Маската май трябва да се сложите над наслед. Еми, може би леко се измъкна. От фирмата организатор обещаха да наемат допълнително хора, които да следят за реда. Направена е забележката, и като още не са им дошли стюардите, нали, проявяваме разбиране, нали, не на всяка цена трябва да ги санкционираме. Ние проявяваме разбиране, като дойдат стюардите, те ще се занимават с спазване на дистанция от метър и половина, а пък тези посетители на пазара, които идват са без маски, ще понесат своята отговорност. Така и стана. Проверяващите полицаи спряха гражданка без маска в очертанията на пазара, помолиха я да я постави и поискаха документите за самоличност. В момента нарушихте противоепидемичните мерки, като влизате на територията на пазара без маска. Обособено е еднопосочно движение, мястото на пазара, ако ходихте в парка, просто нямаше да получите санкция и ние ще вземем отношение по въпроса, като ви съставяме акт за административно нарушение. За първо нарушение глобата е 300 лева. Според проверяващите, гражданката е подала жалба срещу организаторите на пазара, че липсват предупредителни табели и е вероятно и те да бъдат глобени. Иначе идеята е този пазар с фермерски продукти да работи всяка неделя, а продавачите се надяват на клиентела. Дали ще има достатъчно хора все пак? Ами един COVID знае. Проверката продължи в съседен хранителен магазин от голяма верига. Тук всичко се оказа изрядно. Дезинфектант на входа, указания как да се движат клиентите, маски и план за дезинфекция. Това е техният план за почистване и дезинфекция. Те си, министър е определил те да се изберат по какъв начин, по каква честота да го правят. Въпреки студеното време и този уикенд имаше опашка пред голям хипермаркет за играчки край Пловдив. Преди седмица заради неспазване на противоепидемичните мерки рези и глоби магазина с 2000 лева, областният управител поиска полицейски екипи пред всички големи търговски вериги. Полицейски служители вече напомнят на клиентите да спазват дистанция, а родители с малки деца бяха пускани приоритетно. Чакаме горе-долу 10-15 минути. Според мен мерките се спазват. Както виждате, всички са с маски, спазват дистанция. Ако примерно вътре срещнете друг клиент, който е без маска, ще си позволите ли да му направите забележка? Не. Не, всеки си избира сам. Всеки се знае. От магазина пускаха и аудиоинструкции за правилно носене на маските, а вътре всички изчакваха чинно реда си да бъдат допуснати. Пред касите се допускаха ограничен брой клиенти. Бургас е в челните позиции по заразени с COVID-19 и настанени в болница. Достатъчно легла има и продължава да се разкриват, но липсата на медицински персонал е огромна. В емоционално обращение кметът Димитър Николов призва хората да ограничат максимално личните си контакти и да търсят спешна помощ само ако се налага. Още за ситуацията в областта ще ни каже Давид Сукнаров. Добър вечер! Добър вечер. Към днешна дата разкритите легла в COVID-отделенията в Бургаска област са общо 522. Към този час от тях едва 15 са свободни, но тяхната бройка се променя с всяка изминала минута. И докато легла за сега има, то медицинският персонал е недостатъчен в COVID-отделенията. На места дори заразени медици, които все още се чувстват добре, продължават да работят и да се грижат за пациентите. А от началото на пандемията в Бургаска област близо 50% от медиците вече са се сблъскали с заразата. Още за ситуацията вижте в репортажа. След последното спешно заседание на оперативния щаб в Бургас, кмета на града се обърна с емоционален пост в социалните мрежи заради острата липса на медици в COVID-отделенията. Натискът към болниците е критичен, а медицинският персонал е на ръба на изтощението. Хората в бели престилки полагат неистови усилия и се грижат за хоспитализираните. Някои дори не се прибират, защото няма кой да поеме смените им. Десетки лекари, медицински сестри и санитари в момента са заразени. Комплексният онкологичен център в Бургас е разкрил общо 42 легла за пациенти с COVID-19. Всички те са заети. На смяна са един лекар, две медицински сестри и двама санитари. Работата е достатъчно тежка,
персонала, както и навсякъде другаде, не достига. Но проблема според мен е фундаментален и е демографски. Въпреки всичко, бих искал да отправя един апел към всички новозавършили, всички млади колеги, тъй като те са по-здрави от застаряващия персонал, да се опитат доколкото могат да помагат в тази ситуация. Доктор Елвира Стоянова също е специализант по медицинска онкология, но сега работи в COVID-отделението. Застъпва нощна смяна тази вечер. Един ден минава доста динамично, зависимо от това дали имаме тежки случаи или по-леки случаи. Разбира се, тежките случаи взимат повече от времето на един лекар и трябва да се полагат много усилия. Двамата лекари, които ще прекарат празниците в COVID-отделението, апелират хората да спазват мерките. Най-големият подарък за тях ще е, ако взаимно се пазим. При претоварената здравна система има хора, които се лекуват вкъщи, а са за хоспитализация. Това заяви в денят започва с Георги Любенов, математикът доктор Лъчезар Томов. Според него те се лекуват с пневмонии вкъщи, а това е болест, която е неуправляема. Много хора, особено при мъжете възраст 35 до 55, при тях особено се забелязва, че те закъсняват. Не само мъже и жени, но се ходи болен на работа, ходи се с кашлица и се забавят. И отделно страна, тия, които искат да отидат бързо, пък за тях няма място. Според математика, мерките след Коледа отново трябва да се затегнат, тъй като ръстът на заболели поставя под риск вакцинацията. А бургаските медици призовават тези, които са заразени, но не са се изследвали поради някаква причина, например за да избегнат карантината, да се тестват, защото всяко тяхно излизане от дома застрашава околните. Благодаря ти, Давид Сокнаров, с информация от Бургас. А на национално ниво крехката тенденция за спад в процента на заразените продължава и днес. 29,2 на 100 от изследваните през последното денонощие са положителни. Стойност, която не сме виждали от началото на ноември. В последния близо месец и половина нивата се движаха около 40%, като в някои дни дори надвишаваха 45%. 1287 са новозразените за денонощието при направени 4407 PCR теста. Излекуваните отново са повече от новите случаи. 2235 души са оздравели. Дали да очакваме по-леки мерки, ще стане ясно в края на следващата седмица. А каква е ситуацията в Европа? Германия отново затяга ограниченията, затваря магазините и училищата и въвежда строги забрани. Обяви го канцлерът Ангела Меркел след консултации с лидерите на федералните провинции. Още за борбата с коронавируса на Стария континент от Ива Стойкова. Национална карантина в Германия за Коледа и Нова година. От 16 декември до 10 януари магазините, училищата и детските градини ще бъдат затворени. Отворени остават единствено супермаркетите, аптеките и банките. Където е възможно, ще се работи дистанционно, а в останалите сфери ще бъде поискано спиране на дейността. Баровете и ресторантите са затворени от 6 седмици, като част от предходните мерки срещу вируса. Забраняват се тържества в новогодишната нощ, както и продажбата на пиротехнически изделия. Новите ограничения се налагат в контекста на рекорден брой смъртни случаи за денонощие. Необходими са действия, тъй като наложените на 2 ноември мерки се оказаха недостатъчни. За кратко време успяхме да спрем увеличението на инфекциите и да постигнем стабилизация, но от няколко дни отново се наблюдава обратна тенденция. Други европейски страни смекчават рестрикциите. След 15 декември във Франция ще бъдат разрешени посещения в домовете за възрастни хора, за да може семействата да се съберат поне за Коледа. Италия, която първа в Европа беше засегната от коронавируса, понижава степента на риск в 5 области. Все пак, властите призовават гражданите да спазват дистанция и да ограничат до минимум движението и срещите с други хора. В страната беше отчетен най-големият брой смъртни случаи от COVID-19 в Европа от началото на пандемията. Очаква се на 29 декември Евросъюзът да вземе решение за използването на ваксината на Pfizer и BioNTech, а после да започне и самата вакцинация. В Полша вече имат амбициозен план. Страната е закупила или запазила повече от 60 милиона дози от 6 водещи производителя. Смятаме, че е възможно на месец да бъдат поставени ваксини на около 3 милиона и 400 хиляди души. Дни преди коледните празници испанците се втурнаха по магазините. В Мадрид се наложи полицейски контрол, за да се избегнат големи струпвания при основните места за пазаруване.
От другата страна на океана, от утре започва вакцинацията в Съединените щати, препратът одобрен от здравните власти на Pfizer и BioNTech. Първите пратки ще пристигнат в 145 места в страната. Част от ваксините срещу COVID-19 са доставени с товарни полети от Белгия до Чикаго в първите дни на декември. Първият етап от имунизацията се очаква да обхване близо 3 милиона души. В началото ще бъдат вакцинирани здравните работници и възрастните хора. И към сагата Брекзит. Преговорите за сключване на търговско споразумение между Европейския съюз и Великобритания продължават следващата седмица в Брюксел. Това обяви и днес председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен след телефонен разговор с британския премиер Борис Джонсън. Миналата седмица двамата посочиха днешния ден като крайна дата за постигане на споразумение. Сега на пряката ни скайп линия е Десислава Апостолова. Деси, добър вечер. Това е поредното отлагане на крайния срок. Какво ни очаква след 1 януари, ако няма пробив и възможно ли е все пак споразумение? Добър вечер от Брюксел. До късно с нощи продължиха преговорите между двата преговарящи екипа на Мишел Барние и на Дейвид Фрост. Очакваше се днес наистина фон дер Лайен и Джонсън да обявят края на преговорите без значение с или без споразумение. Вече няма никакво време. Евродепутати започват да роптаят, че няма да имат време дори да ратифицират споразумението, ако такова бъде сключено. Но шансовете стават все по-малко. Чуйте какво казаха фон дер Лайен и Джонсън днес. Тази сутрин проведохме ползатворен и конструктивен разговор с Борис Джонсън. Обсъдихме основните неразрешени въпроси. Нашите преговорни екипи работят денонощно през последните дни. И въпреки изтощението след почти една година преговори, въпреки факта, че крайните срокове бяха пропуснати няколко пъти, ние и двамата смятаме, че в този момент е отговорно да направим допълнително усилие. Упълномощихме нашите преговарящи да продължат разговорите и да видят дали е възможно постигането на споразумение, дори и на този късен етап. Преговорите продължават тук в Брюксел. Виждам, че има някои сериозни и много трудни въпроси, които разделят Обединеното кралство и Евросъюза. Най-доброто за всички е да продължим работата, свършена през последните 4 години и половина. Огромен обем от подготвителни дейности по пристанищата, навсякъде във Великобритания, за търговия по правилата на Световната търговска организация. Както чухте от Джонсън, подготвителните дейности от двете страни на Ла-Манша текат вече с пълна сила. Британски военни кораби се готвят да отбраняват британските води от френски рибари. Знаете, риболовът остава една от най-проблемните теми между двете преговарящи страни. От друга страна, опашките на фериботите, които свързват Великобритания и континента, също вече се увеличават. Товарни камиони се опитват да стигнат до острова преди да е изтекал крайният срок от 31 декември. По магистралите във Франция, в Белгия, в Нидерландия, навсякъде светлинни табели предупреждават за наближаващия Брексит на 31 декември и за това хората да се подготвят, така че предстоят наистина много решаващи дни за Брексит. Благодарим ти. Деси Апостолова за преговорите между Лондон и Брюксел. И по казуса София Скопие, страната ни настоява Република Северна Македония да спазва договора от 2017 година и да спре езика на омразата. Това заяви вице-премиерът Красимир Каракачанов в предаването «Денят започва с Георги Любенов». По думите му, опозицията на България не е вето за влизането на Скопие в Европейския съюз. Красимир Каракачанов напомни, че България първа призна Македония, а през годините многократно ѝ е помагала в трудни моменти, а очакванията са за нормални и колегиални отношения. Като между две държави, в които живее един народ, който говори един език, който се разбира без преводач, защото като отидете в Гърция, ако не знаете гръцки, ви трябва преводач, ако отидете в Румъния, същата работа, в Сърбия до голяма степен. Според Красимир Каракачанов, в отговор страната ни получава задкулисни игри и претенции. Отношение на така наречено македонско малцинство, включително глупавата претенция да се изучава от населението в Благоевградска област, така наречения македонски език, който е създаден 45-та година. Нали, подобни абсурди могат да съществуват само в някои коминтерновски мозъци, а за съжаление политическият елит в Македония е продукция точно на тази
коминтерновско-югославска идеология на антибългаризма. София настоява да се спазва договора от 2017 година, да не се спъва работата на историческата комисия, да се спре антибългарската пропаганда, посочи Каракачанов. Политиците в Скопие смятат, че могат със старата коминтерновско-югославска политика да влязат в Европейския съюз и след което от позицията в Европейския съюз да ни налагат своите норми. И отново заяви, че това няма как да бъде допуснато. В Италия вандалска проява по време на погребението на футболиста Паоло Роси. Домът му е бил обран. Навръщане от церемонията в Виченца, вдовицата Федерика Капелети е намерила разбито семейното жилище в Тоскана. Откраднати са часовник на легендарния играч и пари. Полицията води разследване. Семейство Роси живее във ферма югоизточно от Флоренция. Футболистът, който си отиде в четвъртък на 64 години, ръководеше компания за органично земеделие. Смъртта му потопи в скръп Италия и футболния свят. Роси има 20 гола в 48 срещи за италианския национален отбор. 6 от тях допринасят за световната титла на Италия на Мондиала през 1982 година. А у нас опит за въоръжен грабеж в столичен супермаркет. Сигналът е бил подаден с нощи. Малко след 20 часа съобщиха за посвети у нас от МВР. Жена е нахлула в магазина, като е насочила пистолет срещу една от касиерките. Частни охранители са успели да предотвратят обира и задържали нападателката до идването на полицията. Няма пострадали хора при инцидента. Към момента няма информация дали пистолетът е бил истински. Разкрита е най-голямата кражба на ток в историята на ЧЕС, съобщиха от дружеството. По предварителни изчисления, крадения всеки месец ток е приблизително равен на средното месечно потребление на 4250 семейства. В село Хераково, община Божурище, е открита ферма за криптовалута в стопанска сграда на ТЕКЕЗЕ-сето на селото. Чрез незаконно включване са захранвани трансформаторни машини, обслужвали над 1000 компютърни конфигурации за купаене на криптовалута. Намерените машини са иззети от полицията. Кметът на руенското село Вресово, за когото ви разказахме в посвета и у нас, че е разследван заради мистериозен пожар в кметството и изчезването на над 20 000 лева, вече с повдигнато обвинение. Разследването на прокуратурата в Айтос е доказало, че именно кметът Юлиман Хасан е опитал да присвои 28 600 лева, които били събрани от хората в селото за закупуване на дърва за зимата. Собственоръчно е подпалил кабинета си, където се съхранявали парите, в опит да инсценира, че те са пострадали при пожара. Другата седмица предстои кметът на Вресово да бъде отстранен от длъжност. Към момента не е задържан, тъй като е направил самопризнания и съдейства на органите на реда. Отделно от това той ще отговаря и за това, че се опитал да прикрие деянието си, като е запалил, унищожил чрез запалване имущество на община Руен на стойност 906 лева. Това са вещи, намиращи се в кабинета му в село Вресово, в кметството. Бюрото, чекмеджето, на което всъщност е държал парите, стол, компютър и други вещи. За обсебването се предвижда наказание от 1 до 6 години лишаване от свобода, а за унищожаването и повреждането на имуществото до 5 години лишаване от свобода. След акция зима, отново засилени проверки по пътищата на страната. Те ще продължат и по време на предстоящите празници. Кои са най-честите нарушения, установени до момента и за какво трябва да внимават шофьорите? Сега ще разберем от Тихомир Игнатов. Определено зимата е сезонът, който тества уменията на шофьорите и изисква повече внимание върху автомобила. Често обаче се заобикалят елементарни правила, като поддръжка на светлини и чистачки. Въпреки това, скоростта остава убиец номер едно на пътя. Последните скоростни рекорди отчитат 100 км в час над ограничението. Добрата новина е, че в края на годината е отчетен спад на загиналите. Ако сравним данните от началото на 2020 до края на ноември, те са с 157 по-малко спрямо 2019. Подробностите нека видим в следващия репортаж. Проверките в София започнаха още от сутринта. По-силно, сили,
Освен за превишена скорост, употреба на алкохол и наркотици зад вулана, полицаите проверяваха и за техническата изправност на автомобилите в зимни условия. Проверките показват, че все още немалка част от шофьорите правят компромис със сигурността. Зимните гуми за мен са най-важното нещо. И от песента на Тодор Колев, чистачките. Защото като ги хване прахта или ги изгори слънцето, спира да чистат, елементарно е. Просто трябва да се подновява, защото това е сезонно. Съветът на експертите е в зимните месеци вниманието на шофьорите винаги да бъде повишено. А падне ли снег, вече да внимават. Трябва да се намали скоростта. А ето какво показват резултатите от акция Зима. Проверени са малко над 78 000 превозни средства. Немалък е и броят на проверените велосипеди – над 700. Най-честите нарушения са свързани с неработещи светлини, износени гуми и повредени чистачки. 125 са били на изправните велосипеди. Скоростта продължава да бъде сред водещите нарушения на водачите и те са в комбинация най-често с неправилни маневри и респективно с отнемане на предимство. В края на годината от Пътна полиция отчитат положителна тенденция. За 11-те месеца на 2020 година спрямо происшествията през 2019 година за същия период има намаление, така също има намаление и при ранените, и при загиналите. Броят на тежките пътно-транспортни происшествия е най-голям на пътищата от трети клас, след това на пътищата от първи клас, от втори клас, на общинските и едва тогава следват тези на автомагистралите. В почти същия ред са подредени и жертвите. На този фон не са малко и случаите, при които шофьори отказват да спрат за проверка. До момента са санкционирани близо 1600 водачи. Санкцията при това нарушение до половин година без книжка и глоба от 50 до 200 лева. Варненските мотоклубове се обединяват зад благотворителна кауза в помощ на възрастни и социално слаби. Как една идея може да зарази и останалите да помагат? Вижте. Всички варненски мотоклубове застават зад благотворителната кауза «Сърцата ни водят». С нея те искат да дадат сила, кураж и пример на всички, че протегнатата приятелска ръка може да променя съдби. Кампанията състои в това да набереме продукти от първа необходимост. Запечатани, не сме се насочили към събиране на парични средства, въпреки че и това се случи. С тях ще бъдат закупени продукти. На 19 и 20 декември варненските мотористи ще занесат дарените продукти на хора от над 200 адреса. Те ще помагат и за малки ремонти и поправки, но това не е всичко. Нашата идея беше следната, не толкова да им дадем 1 кило боб или 2 кг ориз, колкото да е да отидем до тях, да им обърнем внимание, да ги питаме как са. Според Велизар Нечков, дори едно малко, навременно добро дело може да се окаже голяма добрина за хората в нужда, а и да даде пример на подрастващите да се грижат за възрастните и слабите. Това е идеята, да покажем правилния път на младите. Да не се говори за мото обществото, примерно, само с лоши. Не, че няма такива. Но искаме да покажем, че и ние сме добри хора. Кампанията «Сърцата ни водят» е подкрепена от Дирекцията по социално подпомагане с информация и изготвен списък за нуждаещите се от подкрепа варненци. Сега ще ви срещнем с 13-годишния Иван Божев от Пловдив, едно от децата на българската Коледа. Момчето, което е със синдром на Даун, вече чете книжки самостоятелно. До сега семейството на Иван три пъти получава подкрепа за лечението, обучението и изключително важните логопедични сесии. Коя книжка четеш, мамо? Ще кажеш ли? За мъча прачи. Добре, хайде първата страничка да покажем как се научихме да четем, нали? Да. Освен, че вече чете сам, Иван се справи отлично с музиката и с задачите по математика. Тези важни стъпки в терапията и развитието си детето е направило благодарение на подкрепата от семейството и българската Коледа. Иван е едно слънчево дете, но изисква едни постоянни грижи и ние вече 8 години мога да кажа, че ходим на логопед два пъти седмично и това в годините ни донесе най-големия успех. Така днес вече Иван посещава масово училище и е много добре социализиран. Стигнахме до едно положение, в което съм безкрайно щастлива. И на българската Коледа, тя последните 3 години е част от нашето семейство. Албена и близките й вече правят множество символични дарения от един лев под формата на SMS-и, защото вярват, че бъдещето на децата на България трябва да е национална кауза за всеки от нас.
Всички ние може да допринесем така, че тези деца да се социализират в обществото като равни хора с равни права. А Иван е в очакване на магията на празника. В писмо до дядо Коледа си е поръчал моторна резачка. Всяка сутрин ставайки поглежда елхата и чака подаръци. До тогава не пропуска да поиграе с братчето си на подаръка от миналата година – футболна джага. Но призовава – помогнете и вие на дете в беда. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с SMS на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската Коледа. Световно известният астролог Гал Сасон публикува годишната си прогноза за 2021 година. В специално скайп интервю за БНТ, в което за първи път българските зрители ще видят обстановката в дома и работния му кабинет, той успокоява, че тежката 2020 година всъщност приключва астрологично не на 31, а на 21 декември. Интервюто е на Миглена Стойчева. На 21 декември, когато Юпитер и Сатурн се съвпад във Водолей, би трябвало да има ваксина или някакво лекарство, защото Водолея отговаря за технологиите и иновациите. И тези две сили се обединяват. Така че можем да кажем, че през декември и по-точно 21 декември ще се случи нещо много значимо. Виждате, че това е моментът, в който започва разпространението на ваксината по света. Разбира се, това е битка. Война и сега ние имаме едно наистина добро оръжие, което идва отново от Водолея. За уроците на 2020 и предизвикателствата на 21 година, според Гал Сасон, може да научите, ако гледате цялото му интервю утре сутрин в Денят започва. Каква ще е следващата седмица обаче? Какво още е времето? Сега ни вълнува. В студиото е Ева Кикерезова. Здравей, Ева. Вижда ли се краят на валежите? Здравейте. Да, през новата седмица ще има и слънчеви часове повече в планинските райони. Но преди това, под влияние на последния от поредицата циклони, преминали през Балканите, ни очакват още проливни валежи, по-интензивни, отново в южните райони от страната. Предупреждение за значителни количества е в сила в областите Пловдив, Смолян, Кърджали и Хасково. А подробностите след малко в прогнозата. Благодарим ти. Времето е веднага след новините. Към космоса сега. Тестовият полет на Virgin Galactic беше прекратен поради техническа неизправност. За щастие, двамата пилоти са невредими. Ракетният самолет за космически туризъм излетя от специално изграден космодром в Нью-Мексико, но загуби връзка с компютъра, който стартира ракетния двигател и се наложи връщане на Земята само час по-късно. Компанията на предприемача сър Ричард Брансън планира да започне космически туристически полети от следващата година. Места, както вече знаете, са резервирали повече от 600 клиенти, сред които певецът Джъстин Бибър и актьорът Леонардо Ди Каприо. И пак от космоса ще стъпят ли хора на Марс през 2026 година? Пресилена амбиция или постижима цел е изявлението на Илон Мъск. Ето какво коментира за подкаста на БНТ «Американската мечта». Кристиан Юнгс, преподавател по астрономия, изучава космическо инженерство и геология в университета в Мичиган. Мисля, че японският проект за обиколка на Луната с космически кораб към 2023 година е възможен. Но мисля също, че изявлението за кацане на космически кораб на Марс до 6 години е малко прибързано. Вярвам, че Илон Мъск ще играе водеща роля в овладяването на космоса и на Марс, но според мен едва ли човечеството ще може да направи първата си стъпка на повърхността на Марс преди 2030 година. Доста повече ми се иска да видя как космически кораб на НАСА каца на Луната, за да достави оборудване за лунна база, която хората да използват като тренировъчен лагер при подготовката си за установяване на Марс в последствие. Никак не ми се ще да видя как първата мисия на хората до Марс се проваля и участниците в нея не оцеляват. Смятам, че Луната е много по-подходяща като база за подготовка, тъй като тя е по-достъпна, по-близо е до Земята и дава повече възможности за предприемане на спасителни действия в опасни ситуации. След тези любопитни теми, да кажем и какво ще видим след новините. Районният съд в Сандански
отрича твърденията от репортаж на БНТ, че не са осигурили незабавна защита за Кристина Дунчева, обвинена в убийството на двете си деца. По случая излязоха и някои нови данни за опитите на жената да намери закрила от системата. Затова след секунди, след новините. Още е теми от деня, следете в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава неделна вечер от нас. Довиждане!